говореше по телефона и като ме видя, сигурно от TikTok ме познава и то, но ми каза здравейте, зарадва ми се. Аз разбира се спрях и също я поздравих. Никога няма да подмина някой, който иска да ме поздрави или да си кажем няколко приказки, да ме попита, разбира се, нещо за баба Дора. Тя е най-известната жена в държавата, я наричат баба Дора. Ето сега още един случай ще ви разкажа. Отивам при Петя Дикова от BTV да ми вземе интервю. И вървя аз към BTV, звънка ми, че съм долу. Жената слиза да ме посрещне и върви към мен и казва: как е най-известната жена в държавата? И аз мисля, че става дума за мен. Тък му да й кажа: добре съм. И тя казва: баба Дора. Тоест тя питаше как е баба Дора. Но аз будала мислех, че става дума